Здравей, България! Доцент Наталия Киселова е в студиото. Два гласа ни стигнаха. Вчерашните неочаквани обрати в парламента поставиха и нови въпроси. Гледаме и към 10 часа с много неизвестни. С много въпроси. Добро утро, добро утро, доцент Киселова. Кажете, вие днес ще бъдете ли кандидат за председател на Народното събрание от името на БСП Обединена левица? Някакви разговори водени ли са междувременно? Оставате ли кандидат? На чия подкрепа можете да разчитате? Имате ли отговор на тези въпроси? Днес предстои преди пленарното заседание да продължи да има събиране на нашата група и на него вече ще обсъдим дали да бъде поддържана моята номинация. Така че не е сигурно това, е въпрос... това, така ли? Не, по-скоро това е въпрос, който предстои да вземем като решение, но както се видя, усилията за търсене на подкрепа са такива, че когато не е ясно мнозинството преди това, може да се стигне до, да кажем така, гол от втора линия. Какво означава гол от втора линия в случая? Ако се следят играчите на предна позиция, но този, който желая да се включи в мнозинство, защото вчера, ако видяхте, при прегласуването имаше промяна в подкрепата, така че... Да. Точно така, това направи впечатление и заради изненадваща подкрепа на Пеевски, което ви поставя в обяснителен и репутационен така е. Това е. Проблем. Аз вчера съм в така ситуацията да се чудя дали съм или не съм човек на господин Пеевски. Разбрахте ли защо ви подкрепи? Според мен, без да това да изглежда като оправдание, според мен, след като колегите от Продължаваме промяната по Демократична България поискаха прегласуване, парламентарната група на ДПС ново начало си е помислила, че ще има избран председател и това е начин да се включи в мнозинството. А не да блокират вашия избор, така ли? По-скоро мисля, че за да се включат в мнозинството, а не да блокират. Да изглеждат като част от решението, да, на финалната права. Да. Гласовете на ГЕРБ загубихте ли ги, след като стана ясно, че вчера всъщност сте подписали декларация? Това е въпрос... Не можете ли да разчитате вече на тях със сигурност? Това е въпрос, който ще бъде обсъждан тази сутрин и вече тогава ще можем да кажем. Колегите от ГЕРБ също им беше необходимо време да обсъдят в своята група как да постъпят. Отстрани вчера интерпретациите, ги видяхте какви са, може ли да се прави извода, че ГЕРБ са лобирали и настоявали БСП да не подкрепя санитарния кордон, който е в ущърб на Пеевски? Видяхте ли такава логика в тяхното изчакване и поведение, че ще си оттеглят подкрепата за вас, ако БСП подпише кордона срещу Пеевски? Всяка група е права за себе си от нейната гледна точка и от интересите, които преследва в парламентарните процедури. И разбирането на колегите от ГЕРБ, не съм им адвокат, е, че след като те не поставят условия, не е редно и другите групи. Това е друг тип това интерпретация. Кое е до кое сте по-близко? Докато... До това, че те се грижат никой да няма условия към вас, щом те безусловно дават подкрепа. Казват, ние даваме подкрепа. Нали, не дейте да поставяте... Нека и другите да не поставят условия. Ама то е ясно, но... за кое условие става дума. За конкретно условие. Вижте, за санитарния кордон. Вчерашната процедура приключи и тя приключи неуспешно. Ако някой си е мислил, че по този начин може да се излезе от безизходицата, в която сме в момента, видя се, че и това не е решение. Т.е. по този начин не бива да се подхожда отново. Нашето разбиране още от миналата седмица и началото на тази имахме предложение да има предварително ясно мнозинство и посока, в която да тръгне Народното събрание, за да може такъв тип гласувания, защото това е на пръв поглед едно, би трябвало да бъде едно безспорно гласуване, ще повлече след себе си много по-сложни и много по-тежки дилеми, пред които ще трябва да бъдем изправени в следващите седмици, не само по отношение на бюджета, но и по отношение на други задачи, които
обществото поставя. Така че нашето разбиране беше предварително да е ясно кои са стъпките, които предприемаме. И поради тая причина ние сме първите, които показахме, че този тип мнозинства не бива да бъдат допускани. Може ли един въпрос по технологията на разговорите вчера? Защо изобщо БСП отива да пита ГЕРБ дали да подпише декларацията за санитарния кордон? Не, тук не става дума да се пита. Тук става дума за комуникация между групите. Ако трябва да питаме някой, това са колективните органи на коалицията. Защото вчера имаше и такива реплики от БСП. Продължаваме промяната, като от БСП още не са ни дали отговор, защото те още нямат отговор от страна на ГЕРБ. Имаше ли такъв момент, доста унизителен, впрочем, за която и да е партия? Етикетите, които се лепят, ако ви прави впечатление от 4 седмици вече насам, позиции в социалните мрежи имат една цел и тя е да се избере председател на пръв поглед, но избора на председател ще отвори други парламентарни процедури, които ще ни вкарат отново в същата трудност, която сме от 4 седмици. И въпросът е дали го правим предварително като усилие или след това за всяко отделно гласуване трябва да има такъв тип разговор. За да е ясно и за да има някакво групиране, блоково поне, кажете ми, събраните подписи за санитарния кордон налични в БСП, но явно в ППДБ, защото не ви подкрепиха, вече, за тях не са представени. Вече е ясно уведомени. Валидни ли са от тук насетне, да, и БСП част ли от санитарния кордон? Да. Ако отговорът е да, това означава ли, че трябва да добавяме при следващи гласувания гласовете на ППДБ за вас? Това, което стана вчера, днес различно ли е? Това е въпрос, който трябва да зададете към колегите. Тоест, вие официално БСП е подписала санитарния кордон с всички точки, включващи казусите около Сарафов. Те са три. Има преамбил политически и отделно има три конкретни стъпки, които очакват в Народното събрание да бъдат осъществени. И няма вероятност, пак за да е съвсем ясно, да си дръпнете декларацията срещу гласове на ГЕРБ, ако има шанс да получите подкрепа от тях днес и да бъдете избрана за председател. Вижте, аз мисля, че нашата формация е най-предвидима в този парламент, защото стъпките, които сме предприемали и предлагали, мисля, че са в посока. Първо, да има разговори за това не просто да бъде формирано ръководство на Народното събрание и то да започне да работи, а да има и усилия, които да не приключат с отново избори. Но доскоро не подписвахте тази декларация, нали? Даже това лидерите на БСП казваха, че имат съображения към нея. Разговора в групата вчера беше сходен. Да, имаме някои въпроси, имахме и вътрешна дискусия, какви са елементите на част от тези парламентарни действия, които колегите от Продължаваме промяната очакват. Отскоро сте вътре в парламента, виждате и кухнята на БСП. Каква е? Справедливи ли са тези, както казвате вие, етикети? БСП ново начало. Има ли вътре, знам, че е деликатен въпрос, има ли вътре лагер, подчинен на господин Пеевски? И вярно ли е, че е имало желание и опит, не вие, а друг удобен за санкционирания по Магнитски кандидат да бъде появен, а не вие? Въпросът беше поставен още преди да бъде свикано първото заседание, на което да положим клетва, така че този въпрос е дискутиран в Националния съвет на БСП и след това в Коалиционния съвет и този въпрос е решен там. Така че проблем е, но е решен, така ли? Тогава имаше дискусия и в рамките на Националния съвет и след това на Коалиционния съвет тези аргументи са били обсъдени и е било взето решение. Сега деликатно е, тъй като става дума за мен, но разберете едно. Нашата група, мисля, че се държим коректно. На следващо място държим се като група, т.е. когато вземем решение, то се следва. И така ще бъде за напред.
В какви отношения сте с президента Радев? Питам ви, защото ако вие бъдете избрана за председател на парламента, е много вероятно вие да бъдете и служебен министър-председател. Под някаква форма, по някакъв начин президента участва ли в тези всички разговори между партиите, които се случват в момента? Да започнем отзад напред. Президента не участва в тези разговори, поне моето лично впечатление е такова. Ако някой има друго, може да го каже. Но никакво консултиране, за никакво консултиране с него не знаете вие? Не съм чувала, но това е въпрос, който може би трябва да задавате и към други групи. А политическите ли позиции съвпадат ли по основните теми, които са много проблемни? С тези на господин Радев по отношение на... Аз мисля, че и президента, и българските граждани, а и ние в Народно събрание искаме едно и също. И то е да има работещ парламент, да има усилия за съставяне на правителство, парламентарно формирано и, разбира се, докато не се е произнесъл Конституционния съд, да бъдат попълнени, допълнени овакантените длъжности, които са сред онези, от които президента ще избира. И тук е и нашето усилие още преди въобще да се повдигне въпроса за това как ще изглежда развръзката в Народното събрание с избора на негов председател. Ние се обърнахме към Конституционния съд, за да може да е ясно отнапред, че тук не става дума за избор на председател, който след това ще бъде и служебен министър-председател, а става дума за това да спадне напрежението и на тази длъжност да не се гледа като на единствената алтернативна в момента. Но за сега не сме чули Конституционния съд. Не знаем и кога точно ще го чуем така с произнасене. И тъй като Конституционния съд не бива да бъде притискан, защото разговорите в публичното пространство бяха, че едва ли не Конституционния съд е бюро жалби или справки и в 14-дневен срок трябва да се произнесе. Не. Колкото време е необходимо Конституционния съд да работи, да обсъжда, това е въпрос, по който не трябва да се упражнява натиск. И поради тая причина един от елементите, които поставихме като въпрос за общи разговори и евентуално постигане на консенсус, е да се отворят тези процедури, за да може в рамките на... Няма да стане на месец, но все пак месец и половина е разумен срок, в който могат да бъдат осъществени процедури. Точно така, вие там атакувахте и попитахте Конституционния съд, сезирахте го. Само атакуваме конкретно изречение във връзка с процедурата за формиране. Имате ли въпрос по другото, което го питат Конституционния съд? И то е важният въпрос за правосъдието ни. За главния прокурор, за председателя на Върховния административен съд. Знаете, че там има политически обвинения и интерпретации, как целта на хаоса е те да бъдат гарантирани и циментирани на тези позиции. Там имате ли съмнение дали този състав на Висшия съдебен съвет може да прави това, което прави в момента? До сегашния състав не може. Това, което се случва. Защо тогава не атакувате и този казус, ако не може? Ако ви отговоря с изречения от предишни решения на Конституционния съд, Конституционният съд не е орган за консултиране. И по отношение на конкретни въпроси, в единия случай, орган с изтекал мандат може ли да упражнява правомощията си, конституционни и законови? Да, може. По отношение обаче на Висшия съдебен съвет, този заварен Висш съдебен съвет, който вече можем да смятаме, е с мандат 7 години при конституционно определени 5. И има вътрешно противоречие между конституционните разпоредби, а именно Конституционният съд обяви в основния текст промените за противоконституционни, които разделяха съвета на два отделни съвета на съдиите и на прокурорите. Но без он за параграф 23. Точно така. И параграф 23 остана. В параграф 23... Което ориентирайте ме, че няма да схвана цялата логика. Параграф 23 казва, че този съвет, макар и разделен в два нови съвета, не упражнява правомощията да избере председатели на двете върховни съдилища и главен този прокурор. Този конкретен състав не може да избере нито Сарафов, нито Чулаков според думата вас. Забранява. Така ли? Думата беше забранява. Да. Тогава каква е политическата... И въпросът е, трябва ли да питаме допълнително за тази разпоредба? Не.
можехме да това като усилие да го направим в рамките на Народното събрание. Тогава политическото действие какво трябва да е, ако това се случи въпреки... За този съвет нашето разбиране е в преходна разпоредба. Само, че колегите в усилията си, нали, всяка група да покаже и още, и още, и още усилия, едните сезират, другите сезират. Наред с това, че сезират по отношение на може ли с изтекал мандат орган да упражнява правомощия, внасят предложения за промени в ЗСВ, които не са конкретно изречение, а са и още, и още изречения. Има ли как да спрете назначенията? Това е големия въпрос. И политическата ви позиция е ли спрете има, но това е въпрос на общо усилие, а не всеки да казва аз го искам, а ти ако искаш се присъедини. Нашето усилие беше предварително да се разберем, че никой няма да претендира за авторство. Сега, ако тръгне парламента все пак, на масата ще бъдат и промените. На масата ще бъдат и промените, които продължаваме промяната Демократична България, вече анонсираха в Те ги внесаха закона. Вчера, да. Не ви чух. Вчера ги внесаха. Вчера казвам, точно така, да. А сега сред тях са възможности не само прокурорската колегия да може да предлага главен прокурор. Сред тях е парламента да изслушва кандидатите. Ето за това става дума. Тези допълнителни усложнения ще ни вкарат в процедура, която ще започнат едни дълги обсъждания. Становища от първи, втори, трети. И тези становища ще забавя допълнително хода на законодателния процес. Процедурата ли ви притеснява или идеите по принцип? Защото сред тях и идеите има по принцип, една, която и идеите звучи по принцип, така. И множеството предложения, които са включени. Тоест, вие като юрист не бихте подкрепили, например, идеята, ако президента върне избора на нов главен прокурор, ВСС, да може да го, за да го преизбере, да му трябва по-високо мнозинство. Една от идеите е тази. В практиката до сега не знам, имаше... Не знам дали могла да бъде приложена към евентуален избор на Сарафов. Не знам. Но като юрист, вие бихте ли гласували за такъв текст? Практиката до сега на изборите по отношение специално на главен прокурор имаше един случай, в който имаше изцяло нова процедура и друг случай, в който се прегласуваше и се предлагаше същия кандидат. Ако си спомняте, миналата година промените в Конституцията предвиждаха 7-дневен срок, който президента, ако не назначи, да се счита като избрания за назначен. Ето ви три различни идеи през годините. И нито една от тях няма последователност. Трябва ли да изслушва Народното събрание кандидата, ако Народното събрание не участва в процедурата по окончателното назначаване? Ако идеята е публичност, защо не? Ама публичност може да има и без да идва в кандидата в Народното събрание или кандидат. Тази идея специално с затруднението за Висшия съдебен съвет, върне на президента същия кандидат. Миналата година беше намалено мнозинството. Беше намалено мнозинството, за да може по-лесно да бъде избран. Сега обаче, ако президента върне, да бъде по-лесно по-трудно. Да бъде освободен. Аз не разбирам, ако няма логика в това да бъдеш изслушван, ако няма логика в това да бъдеш изслушван пред парламента, защото не парламентът те избира, тогава каква е логиката и президента да има правомощие да връща указ, след като при повторно гласуване няма значение, че го е върнал и пак назначава. Правомощието на президента, както и Гешев го назначиха, въпреки върнати е споделено и това е част от ролята на държавния глава в конституционната система. Когато говорим за стъпките, с малки стъпки да се постигат по-големи цели. По-малката стъпка е да има спиране на процедурите. Мисля, че това и те да бъдат прекратени. Това е възможно според вас? Това е възможно усилие. Това с какво мнозинство се постига? Имате предвид Народното събрание? Да, да. С обикновено мнозинство. Което... А вече по-голямата стъпка е този състав на Висшия съдебен съвет ли трябва да направи нови процедури? Е, това е въпрос вече на друго мнозинство. Ето за това става дума. И точно защото е въпрос на друго мнозинство, трябва да си даваме сметка за реалностите, за малките мнозинства и има ли усилия за голямо. Да. Добре, понеже колегите ми казват, че имаме около минута само. Ако не чуем Конституционния съд с произнасяне по тъй наречената домова книга, а вие бъдете избрана за председател на парламента, готова ли сте да бъдете и служебен министър-председател? Това е решение на президента. Ако ви предложим... Питам дали вие сте готова, той не може да реши от ваше име. Длъжностната характеристика, образно казано, на председателя на Народното събрание изисква такъв разговор с президента.
Не отговаряте конкретно за сега на този. Не, може би е рано. Добре. Рано, не бихте отказали. Рано е, но това е въпрос на разговор, ако има такива стъпки. Тоест избор, след това покана. Не бягам от отговорност. Последен детайл, понеже чухме вече не от ваши колеги юристи и конституционалисти, а и от Бойко Борисов, че го е консултирал. Ако няма избран председател и ръководство, групите да се изчетат и Радев да започне да върти процедурата за връчване на мандат, да или не? Не, това е пътя към изборите. Бързия път. Най-бързия път. Личното ми мнение, а и така други колеги мислят, че го поддържат, е редно първо да бъдат избрани председател и негови заместници. Вярно ли, че не можем да отидем и на избори без избран председател или се хиперболизира това? Вярно е. Ще има председател. Дори много... само заради идеята да можем да отидем на избори, да не се превърне в конституционна криза всичко разбира това. Разбира се. Добре, доцент Наталия Киселова, благодарим ви, че бяхте тук. И аз благодаря. След малко още теми.